Следващото поле е Tax Provision. Отново за 2022 година имаме 3 милиарда. Копираме и поставяме в калкулатора. Остана ни само Pre-Tax Income. Повтаряме същото упражнение и имаме 34 милиарда, които след добавяне в калкулатора ще ни върнат лак от 6,22. Нека бъдем оптимисти и добавим малко по-висока стойност от настоящата. По този модел получаваме $36 реална стойност на акциите. EV/EBITDA ще ни изчисли колко ще струва цялата компания, така както някой би я оценил, ако иска да я закупи. След това ще раздели получената стойност на броя акции в обращение и получения резултат е реалната стойност на акциите, приравнена в наши дни. За целта трябва да намерим EBITDA за последните 5 години. Това става много лесно, влизаме си в сайта на Yahoo Finance, отново на Income Statement, скролваме и копираме EBITDA.